И здравейте, дами и господа, с вас Денис и днес ще снимаме Slither.io. И целта ни е пак да станем първи. Ще стана змията без име. Змията без име ще стане в топ 10 със сигурност. Дали ще стане първи със сигурност. Ох, ако не да лаги змията без име. Аз съм змия без име. Аз съм змия без име. И добре, хора, ще се върна, когато стана малко по-голям. И добре, хора, има отново. Има голяма разлика. И... усетих се като умра, как да се кръстя. Се кръстя модерната работа. Модерното прайкиле. Все пак прайката е известен. Да включа малко и негове. За гражданка на осмица. Което често правя. Вече. Модерна. Добре. Чуй, не видях как става. Този път няма да пропускам. В смисъл няма да. Що правиш, чуе? Защо вземаш от моята реколта, бе? Даже как да го нарека, не реколта, не. От моите килови. Всеки, който вземе от моите килови, ще бъде кимът. Ще бъде... Ух, как са? Какъв хедшот! И още един хедшот. И още един хедшот. И още един хедшот. Ей, тези ги пръскам тук. Нубове. Олето с много зле, бе. Нубове, вие сте нубове, вие сте нубове. Ну. Ю. Вие сте големи нубове. Ха-ха-ха-ха-ха. Ботове. Вие сте големи ботове. Сега как ще се стигна? Дали ще се стигна? Дали ще се стигна? Трябва да се стигна. Трябва да се стигна. Трябва да се стигна. Трябва да се стигна опашката. Ще стигна ли? Да, ура! Всякото килни. Всяко не успях, сега някой ма килни направо. Оп. Направо ще се изямат. Дори ма да си ползвам. Павара. Не павара. Хъбя си просто точките. Хъбя си точките на празно. Ня. Ох, много почвам бъгва да ме лагите и да се каже. Оле, те вече почнаха да се меса. Но обичам ти. Марма вече от топ 10. Да. Добре, той точно го видях. Добре, хора, ще върна кога стана по-голям. И добре, хора, една пак. Ух, ти малко. И
Сега съм заградил двама, не е доста малки. Един беше малко малък. Как ли да е? Не! Не, батерията ми свършва. Батерията ми свършва. И не знам дали ще мога да вляза, да стана първия. Не, трябва да стана първия, не мога да не стана. Как бе аз? И забрах да се кръстя модерната работа. Не съм, като мръж, се кръстя модерната работа. Здрасти. Охо, здрасти на тебе. Охо, какво правиш, бе? Охо, здрасти на вас, бе. Май нещо ще убия така. Къде, бе? Май ще му се правите на модерните работи, ама после май ще се правя на модерната работа. Сакат макиони. Дами и господа, кажи ми. Добре, хора. Вече трябва да... Пак забрах. Чая се кюна в някой. Знаете. Сега се къстя модерната работа. Защо не пише? Защо не пише? Те пише. Модерната работа. Така. Сега модерната работа, как ще се прави на модерната работа? Логика. Добре, вече включвам стилпрайката. Който е известен в цялата планета. Той е направил дракона. Отписа се от футбол, отиде на карате и веднага му измислиха прякора дракона. Какво? Защо? Как ме напризме този? Да. Но тупо начин. Ето трябва се да го кина. Ой, добре хора, това ще е всичко за този епизод. Извините за това изправя. Надявам се, не знам какво се надявам. Бай!